Каков мислиш? Желаем ви приятно гледане. Цвети! В дома на живота Цвийович. Ало? Да, искаш да приказвам. Какво? Пак ли сметки, бе? Ама не можа ли така един път да се обадиш да кажеш как си, добре ли си? Имаш да плащаш. Ама да знаете, че вече няма да плащам никакви сметки. Николич! Николич! Да, господин. Къщи ли е Милорад? Господин синът ви, да, тук е. Тук е? Да, но... Какво? Но? Все още спи. Спи! До 11 без 15, бе! Кое време е да спи? Ами да, но господин синът ви вчера се прибра късно. И какво? И предполагам заради това все още спи. Аха! Отиди да го извикаш тогава. Какво? Не смея. Защо да не смееш? Не смея, защото когато го събуди Какво? и господин синът ви има кофтия навик да винаги да хваща неща около себе си, възглавници, чершафи, вази и да ги замеря по мен. Това, извинявайте, обаче не е честно. Чакай, кофти. Добре. Извикай Мара, госпожа. Да, веднага. Да, Нещо да. друго? Не. Добре, веднага. Вика си ме. Вика. Детето още ли спи? Спи детето. Спи детето, разбира сам бащата. Какво прави бащата? Какво? Сметки плаща бащата. Сметки. Чакай, какви сметки? Какви сметки ли? Ела да видиш какви сметки. Гледай. 3423 динара са. За 3 вечери в Шамбър. Ти знаеш какво е това? Хайде стига, моля. Моля ви се, всичко това да върви по дяволите, ама този нашият син хванал и черпил певици, когато чупил огледала за 760 динара. Какво да се прави, младост? Младост? Стига с тази младост. Ти така ли си представиш младостта? Спи до обяд, младост. Харчи на широко, младост. Нищо не работи, младост. А аз какво правя? Все за младост плащам. Откъде да знам, ти си бащата, ти плащаш сметки. Виж, че съм баща. Само сметки да плащам. Гледай го как се е подписал, като че ли е инспектор в сметната палата. А не е инспектор. Ми не дей да плащаш повече и толкова. Мислиш, че плащам, защото ми е приятно? Не, плащам, за да го запазя достоинството. Не неговото, разбира се, а на ето тази диплома. Не знам за какво ти трябваше да го правиш, доктор. За какво го направи? Философия. За негово добро го направи.
Ти нямаш да ме питаш, ако знаеш това как се цени в живота. Не ми е притрябвало да бъде доктор. И то пък по философия. Ама да може да сложи пред името си едно Д-Р. И за какво му е? За какво му е? Живота Цьович или нищо. Но ако се казва доктор Живота Цьович... Да. Какво? Само това ти трябва. Не казвам, че ми трябва на мене, на Милорад му трябва. Знаеш, няма дарба за учение. Едва трети ще отпадва в клас. А днес титлите отварят вратите, а не умът. Знам, че така, но той се сърди. Абе, Познаваш го. Голяма работа, че се сърдиш. Не ли правиш така? Така. Николич, ела. Тък му на време. Да, тъкмо на време. Имате телеграма. Телеграма. Да. Откъде е тази телеграма? От Фрайбург и изпраща професор Райсер. Всъщност, не е за вас, не е за вас. А за кого е тази За телеграма? синът ви. За синът ви. Я отвори. Да. На път за Атина ще мина през Белград и ще се възползвам от поканата ви. Професор Райсер. От поканата. Отиде да повикаш. Веднага. А пак ще на него. Кой е? Този Райсер! Кой? Този бе, Райсер, кой е този? Абе, Какво? къде да знам кой е този Райсер, бе? Добре. Не съм чувал това име, бе. Защо тогава той ти телеграфира до теб? А? Какво? Дали е от Фрайбург? Оттам е. Бе, това е за това вашия Велимир ли къв беше, бе? право казваш, Право право казваш, право Ето ти казваш. веднага Само Абе, не бой пазите. се, седни. Имам да поприказвам още нещо с теб. Николич? Къде си, Николич? Да. Отиди да извикат Велимир веднага да дойде. Велимир, веднага Да. Нека да предположим, че тази телеграма не се отнася до теб. Нека. Коя виж ти? Тук какво става сметка? 3423 динара за това, бе. Не да си чупя, ама цял нощ да си ял, погледва, пак не може да изхарчиш толкова. Какво? Може. А всичко. Може да гледаш. И на всичко отгоре си се подписал. Доктор Милорад Цьович, а това и да направи. Доктор по философия, бе. За да подписаш такива кръчмарски сме. А какво подявате да Добре, подписам? не. Пречи ли не ви доктори, то доктор по философия да подписат такива кръчмарски сте. Може да не прилича, ама въобще не ме интересува. За какво ми беше да ми обесите на врата? Да, Тито, бе. Да, ти да не мислиш, че съм имал една такава. Тук празна ранка, че да я запълня. Може да не е за това, ама знаеш какво? Какво? Его миналия ден разхождам се аз, прибирам се от едно място. Пак да кръчма, нали? Не. Не. Прибирам се, Пие. виждам Глас. доктор Радославович. Ма не съм го виждал, той ми се представи. И? Идва, хващаме за ръката, се носи първи приятел и вика, браво! Браво! Вика ми, браво, много добре! Видяхте сказката, видях как се базира на теорията на Фройд, много ми хареса. И аз стоя като пълен олигофрен, защото аз не знам какво да кажа. Викам, да, базирам съм се, какво да кажа. И за какво ми беше това? За какво ли? Има си си по мои планове, защото всеки човек трябва да си има планове и да се стреми към нещо. Ето, ти, например, към какво се стремиш? Стремя аз. Към какво се стремиш? Към нищо не се стремя аз. Към какво? Чува ли го какво казваш? Към нищо не се стремиш. Към нищо. Но, синко, да знаеш, че аз имам други планове за теб. Абе, аз имам, ама... Какво? Да ви наследя. Така ли, бе? Да ни наследиш? Значи това моите грижи не те засяга, така ли? Но, синко, аз имам други планове, много по-големи от тази диплома. Айде, добре. Какво? Кажи ги да ги чуя искам. Ще ги чуеш, ти ще се съобразяваш с тях. За една година ти трябва да станеш доцент в университет. Какво, бе? Аз съм просто, аз нищо не знам, бе. Абе, голема работа, имаш диплома. Той но диплома. Той Какво? лекции трябва да се чета. Та ти да мислиш, че те прави доцент в университета, че да четеш лекции. Правя те, за да можеш да поискаш дъщерята на министър-председателя.
Какво? Той министър-председателя дъщеря няма, бе. Голяма работа, че няма дъщеря. За 3 години ще се сменят там 4-5 и все някой от тях ще има дъщеря. Пак и син да има. Добре, и така да бъде. Оставете ги те вашите планове на страна. Да ги оставим на страна. Не забрави, че ако ги оставя на страна, тогава и теб ще те оставя на страна от къща. Ще ме остави. И твоите планове тогава да пропаднат. Добре, бе. Щом това е вашата родителска воля, добре, така да бъде. Добре. Господине, имате гости? Сигурно са за тебе пак твоите шабрати идват. О, айде, моля. Какво? Ами всъщност една дама и един господин. Нека да влязат. Да, веднага. Добър ден, Добър ден. Здравейте. Аз съм член на управителния съвет на приют номер 9. Този приют, който е един важен социален... Седнете. Да, кажете пак. Този приют, който е един важен социален институт, няма никакви собствени средства и се съдържа само на доброволни помощи. Не мога да ви разбера. Този приют, който е един важен социален институт, няма никакви собствени средства. Се издържа само от доброволни помощи. Доброволни помощи. Вие като човек с по-голямото сърце, който може да цени възрастта. Разбира се. Ще направя каквото мога. Но не мислите ли, че ще е по-добре? Един така от нашите световно известни учени за една така стабилна публична сказка. Това би било страхотно, но къде бихме могли да намерим такъв учен? Значи не казвам, че е лесно да намерите такъв учен, но щото целта ви е благородна, моят си Милорад е доктор по философия. Обърнете се наляво, след това назад. Вижте колко е голяма дипломата му. От Швейцария. И най-важното, знаете ли кое? Написане на латински език, че и ние да не можем да я разберем. То би било прекрасно да се съгласи. Разбира се, че ще се съгласили. Изпратете молба от името на вашето дружество, което го молите да държи тази сказка. Ето ви пари. Знам, че си. Стояй. Ето. Така. Това е. Довиждане. Вие му изпратете молбата и той ще се съгласи. Добре. Така. Айде, довиждане. Славке! Ела! Вика ли сте Да, вика. Вързан съм за този телефон. Чакам много важно съобщение от Пеш, от моя агент. Казал съм му да ми звъни на този телефон. Аз трябва да слеза долу в канцелария. А не искам те да чуят разговор. И ако звъне телефона веднага, ме побий. Да си взема една книга и... Вземи си каквото поискаш. Добър ден. Вие тук? Викаме господин баща ви. Разбира се, че ви повикам господин баща ми, иначе не бихте си сетили да дойде. Толкова сте се очудили. Приемам укора ви и си признам, че нямам оправдание. Оправдавате се с немърливото безразличие. Не е така. Притеснявам се, че не можете искрен да бъдете. Сега пак се съмнявате в моята искреност ли? Съмнявам се във вашата искреност, разбира се. Тази къща става нещо странно, но аз го усещам. Водят се тайни разговори, шефне се при затворени врати. Вие отнасяте във всичко, толкова често вика баща ми. Да, но тук няма нищо тайнствено. Баща ви получава немска и френска кореспонденция, когато не иска да прави долу в канцеларията, при гледознание на съдържание. Да. И вие му четете, понеже той не може сам. Знаете колко много съм го задължен и съм доволен, че мога да му служа. Сигурно е така. И все пак чувствам, че не сте достатъчно искрен. Дойде ли, бе? Да, чакам. Кирилинкал ли е телефон? Не е Кирилинка от телефон. Остави, ние е много важен разговор. Разбира се, виждам. Обърни се назад. Виж ги тези листа! Какво е това? Вали, Да, какво е? това е доктор Райсер. Какво е този? Това е един много известен професор от университета в Фрайбург. Аз не бях негов ученик, но редовно посещавах лекциите му и ние така се сприятелихме. Не те питам за това. Питам те защо той телеграфира до името на моя син. Да, че на кой да телеграфира. Добре, ти си се сприятелил с него, тогава защо не телеграфира до теб? Но господин Живота, Какво? до кога ще се объркате?
Вие знаете добре, че там следах от името на вашия син и той сам попадна. Да, вярно, право казваш. Но яко виж, иска да ни дойде на гост. Да. Все повтаря, че като тръгне затина да се отбие за ден-два у нас. У нас? Какво ще дъжме? И ще ги кажеш? При теб. Да. Той да при мен, но може да се каже, че и при вас. Ама как така при мен? Защото пред него аз съм ваш син. Пред него носи името на вашия син. Ама ти по това име го приеми и готово. Другояче не бих и могъл. Но ако той да каже, ако иска да прости моите родители, моя дом, аз толкова съм говорил за вас и голямата ви любов към мен. Да, и той сега пък от учтиво ще вземе да се отбие. И още нещо. От учтиво си внимание, сигурно ще иска да ви направи посещение. Няма да му се обиди, ако бъде неучтив. Сега. Какво? Сега. Освен това, той знае, че съм син на богат баща. Ти ли бе? Ти си син на богат баща? Че нали баща ти беше един прислужник в едно основно училище на село, бе? Нямах преди моя баща, а вас? Какво? Все мен не бъмаш. Защото може би нещо трябва да харча, например, или за някакъв израз. Не бих искал да създам неприятности, няма как. Не би искал да създаваш неприятности, аз още не бих искал да се разправям с тях. Защото то така излиза, вие проформа се каните, аз те проформа плащам. Всъщност, и аз, млади момко, да ти дам една блестяща възможност, с която можеш да изкараш някой вина, пак ти си посрещай този райсер на твои разноси. Защо не? С удоволствие. Да. Видни, столични, господа и дама, приют номер 9, така да го наречем, поканиха Милорад да държи публична сказка, която само ти би могъл да я напишеш. И той се съгласил? Разбира се, че той не се разчита на теб. Ама бързо ли трябва? Колкото се може по-бързо. Айде с Богом. Човек, цяла вечност! Къде ходиш? Как къде ходя? Беше ли при него? Бях. Седи, разбрах. Не, ела тук. Ела на подгодно. Седи, разправи. Така. Чакай сега, всичко ти разкажа. Да, разказвай. Покани ме, нали, да седна в онова университетско кресло професора. Да, професора. Абе, и правда да ти кажа, почувствах се някакси университетски. Кой те пита как се чувства? Кажи какво приказва с него. Точно за това, което ти ме прати. Ето казвам, моя родина живота Цвойче, богат човек. Дава му Господ всичко. И цени науката и нейните последователи. Я направо ми кажи да не си обещал нещо. Спокойно, нищо не съм обещал. Ето, казвам, господин професор, не почвали сте да строите къща. Къща. Стигнал сте до покрива, ама не сте я довършили. Не ви стигнали парите. Парите. И викам, да измислим така нещо, живота да даде някой друг динар. И той Какво казва? какво казва? Изненада се почва да разпитва как, защо, не разбира. Пък не разбира. Като каза така, видях, че трябва да играя с открити карти. И право бика за рогата. Ето, казвам, господин професор, вие в вашия факултет имате 2 свободни места за доценти по философия. И той какво каза? Чакай да си довърша това. Да. И той вика, аз всъщност го казвам, че имаш, нали, доктор по философия, нали, така да измислим нещо. Имам, да. Той обаче ме изгони. Изгоните! Да, каза, аз съм университетски професор и не се продавам. Не се продава. Ела да видиш. Гледай. Разписка за една купена съвест. 10 000 динара. Знаеш ли защо? Че не знам. Защото съвестта, братко, няма никаква борсова стойност. На борсата има това, което се търси. А в нас съвестта не се търси. Гледай, друга разписка. За една купена честност. Гледай, 6 000 динара. Че струва си толкова. Струва си толкова. Сега го виж ти като много честен. Знаеш ли колко струва? Нищо не струва, братко, нищо не струва, защото честността е една залежала стока, която вече не е може. И търговецът гледа така да се отърве от нея. И гледай, тук са все такива разписки. Гледай, честност, любов, уважение, честност и все такива разписки, защото днес всичко може да купиш. А онзи в университета си е тълпил, че не се а не друг. Прав
прав. Ще се оправя аз с него. А с другата задача какво стана? Да, този бе, министър на транспорта има дъщеря за жене. Че на мен за какво ми е министър на транспорта? Как за какво? За какво ми е? Не знаеш ли, че започва строежа на трансбалканската линия? Трансбалканска линия. Транс означава ли много километра? Знаеш колко много? А казваш, министър на транспорта има дъщеря. Да, може би си нещо за този Милорад. Да, може. Имаме ние роднина, Драго се казва. Той така познава с министъра и съм му казал да опипа положението. Ще опипа положението. Да. И ние така ще го опипаме да къде. Седни там, напиши там машина. Седни. Ще напишем една голяма новина. Седни. Така. Айде. Тук. Да, сте тук. Тука. Къде тука, те тука е? Давай. Айде. Тука бе. Къде тука, те тука е? Давай, върти. Не. Какви са нея листа, бе? Ето готово. Абе, купи други листа, бе. Няма пари. Така. Пиши. Чакай сега. Какво да чакам сега? Пиш. Не ме гледай, казах ти да пишеш. Ми, кажи нещо да напиша, бе. Пиши. Пиша. Така. По покана на видни. Покана. На видни. Да. Видни. Видни. Столици. Не. Махни го това. Ама това бе това. Напиши направо на приют номер 9. По покана на приют номер 9. Покана. На приют. На приют. Номер. Чакай, едно бавно. Айде, поп. 9. Младият господин. Чакай сме на реда. Гледай как му хоп и става. Да. Слушам, айде! Младият господин. Той. Господин. Доктор. Милорад. Приятно, бе. Милорад Цвиович. Да. Ще държи публична сказка. Публична. Запи. Абе, аз казах ти да купиш това машина. Няма значение. Да пиши върху буквите направо. Ще държи публична сказка из областта. Из областта. На. Сега на какво? Из областта на какво? Из областта на философия. Точно така. Из областта на философия. На тази сказка. На тази сказка ще присъства и световно. Известният учен. Нема се плаши. От университета в Фрайбург. Доктор Райсер. Така ли се пише? Я виж. Да, Виж, така ли се пише? Доктор Райсер. Мазети, да. Поне знаеш да четеш и да говориш на немски. Поне знаеш да четеш и да говориш на немски. Само това ми остава от училище. Ако ти беше останал от училището думичка, не можеше да обелиш. Ама благодари на Бога, където беше оберкелнер на един австрийски кораб и те поне от менюта научи нещо. Няма значение, нали знам сега. Какво те пусна? Във всички вестници с портрета му. Господине, Да. имате писма. Писма. Но доколкото видях, само едното е за вас. А другото? Другото е за синът ви. Не, Какво не? това е вашето, това е за синът ви. Занеси му. Той пък спи, аз не... Не, ето, вземете, аз с него не. Добре, айде. Ама я виж. Марката е на чужд език, бе. Май. Я виж. Може да разчетеш къде. Фрайбург. Може да го отворим. Чакай, Милорад. Не го засягай. Дай ми писмото, сега ще си изпитваме. Сядай.
Седай веднага. Сако ще ме изпипват. Аха. Чети. Оф, така. Майн либер мире. И аз знам това какво означава. Давай нататък. Какво? Какво? Абе, това не го пише то доктор Айс. А кой го пише? Евик, дай на Клара. Клара. Я виж да не пише Карл, пък ти да четеш Клара. Абе, ево, Клара бе, какво повече? Ева, виж, хубаво, прочети Клара. Клара. А това май е женско име. И аз така си мисля. Вижда не от ресеровица. Каква ресеровица? Абе, жата доктор Айс се вижда не е тя. Абе, Какво? това е жената на твой син. Его, майн либер миле. Съобщавам Ти ти. можеш да четеш женски. Абе, и какво повече ви трябва да знам? Его е. Айде, ще ти давай. Аз си знам много добре немски, да ми се... Майн либер миле. Какво? Съобщавам ти тъжната вест, че моята добра майка почина и сега аз и детето сме сами. Сега пък и дете, откъде това дете? Еми сигурно не е. Нейното разбира се, а защо за мен са боя си във всичко това? Еми да не го пише. Защо? Те да знам. Велимир го е забъркал. Как Велимир? Чети нататък. Чети. Какво? За това реших да дойда при теб. Кой да дойде при мен? Клара! Как Клара да дойде при мен? Не да кажеш някоя е законна жена ми, ето те се ражда. Писал, женят се, ражда деца, изведнъж реших да дойда при тебе. Абе, Какво? венчане. Венчана. Ето тук пише. Какво? Понеже с венчаването си за тебе станах югославска поданица, обърнах се към югославската легация в Берн и оттам ми издадоха необходимите документи за пътуване. Разпродадох си вещите и това ми стига за разноските по пътя. Виждаш ли докъде води лекомислието? Голо като пушка го пратих да следва в Фрайбург на моя разноски, а той се жени и бъди деца. Чакай бе, кой това? Как кой? Велимир! Какви ги говориш бе? Каква е жена на твоя син? Жан, ти байчо съвсем изкупи бе. Ти чуваш ли с какво говориш? Значи, онзи седял там 4 години. Онзи държал изпити. Онзи се женил. Онзи има деца. А ти ми казваш, това е жена на сина ти. Да. Не казвам, че онзи не е бил там под името на твоя син. Уча под неговото име. Бе, той само под това име може да се ожени. Ама не можеш то така. Може. Ти ме получиш, това е твой план. Да, мой план, ама докато бях в полицията... Абе, друго си беше, като беше в полиция. Там можеш да направиш някой да гласува. Стига чисти! Колко викна след това? Благодаря. Вече мога да стигам и на високо. Айде, бе! За тебе Махни се от тука. Извинете. Ама си върша работа. Абе, вършиш я. Виж къв прах е тука. Така. Да. Друго си беше, като беше в полиция. Там можеш да караш някой друг човек да гласува по чуждо име. Но и да се жени и по чуждо име. Хайде сега сравним и тези две неща. Дете и бюлетинка. Прав си. Така е, както ти казваш, но важното тук е, че тази Клара е жена на твоя син. А детето? И то носи името на твоя син. И не стига това. Аз да бъда дядо на не знам кого си. Аз не съм дядо, никого разбрали. Его бе, тук си пише Какво пише? Пепика с нетърпение чака да целуне ръка на Гроспапа и Гросмама. Бе, кого да се ръка? Абе, на Гроспапа, ти си Гроспапа. А Мария е Гросмама. А внучето? Пепика! Какъв си Пепика? Маки се чали си ми като Маки се чали си. Чакай, Маро! Той ще полудява! Живота! Не съм живота, Грос папа съм! Ай, това, което казала, ти си Грос мама! Живота! Какво живота? Приятели, абе, аз се успокоя. Да го успокоя твоята пика! Какъв Пепика, бе? Моята пика, той те го на цялата тази балканска железница! Викам ли нека какво искаш? Абе, няма нужда. Живота, успокой се, бе! А Пепика, и той ли да се успокои? Министра на транспорта? И той ли да се успокои? А какво стана с трансбалканската железница? Кой да провали всичко това някак си Пепика? Спокойно. Пепика, клети Пепика! Спокойно, бе! Спокойно!
Не, спокойно. Прекъснати работа. Не, аз на вас пишех. На мене? Да, на вас. От 3 дни се искам да говоря с вас и не мога да се сета, въпреки че толкова често ми посещавате. В тази къща се случва нещо странно, което се крие от мен. И какво искате да знаете? Баща ми се разхожда като повъркан по коридорите и през цялото време повтаря препика. Не знам. Убедена съм, че знаете. Убедена съм, че сте посветен на всичко това. Моля ви, кажете ми, не издържам повече. Добре. Вие знаете, че следва в чужбина близо 5 години и през това време издържа вашия баща. Зная. Но не знаете, че там в Фрайбург, в Швейцария, бех съснуден с вашият брат неговите документи. А защо? Защото вашият баща искаше на всяка цена неговия син да вземе докторска диплома. Как? Нима нас диплома. Да, тя е на името на вашия брат, който никога не е бил в Фрайбург. Къде е бил? Той ли? Разхождаше се из Европа, колкото знаят хората, че е бил в чужбина. И през цялото време вие сте държали сте вместо него. Госпожице, в този момент се чувствам като на изповед, а при изповед се казва всичко. В Фрайбург живеех в едно семейство, което даваше стаи под наем на студенти. Майка, вдовица на древен пощенски чиновник и дъщеря, студентка в университета. И колко добре беше? Може би, но в конкретни случаи това е без значение. И при една такава среща с нея в момент на отсъствие на разума... Говорете по-нататък. Няма какво да ви казвам повече. И още същия ден и поисках ръката. Ние се... да ни чакаме. Но госпожице, за Бога, не разбирам. Извинете момента, само продължавайте. Няма какво да ви изповядвам повече. Не знае дали да ви съжалявам или... От този брак имам и дете. Това Пепика? Да, Пепика. Не разбирам. Защо ме тревожи толкова много моя? Как защо? Жена ми, която се казва Клара, пише писмо, че е тръгнала насам заедно с детето. И какво това? И в действителност тя не е моя жена. А чия жена е? Тя е законна жена на вашият брат. Моля, как така? Аз не можех да се венчая, другаче под името, което носих там. Да, прав сте. Разбирам. Дойде, нали? Да, чакам. Я ни остави, пак трябва да приказвам с теб. Излагах се. Много се излагах в теб. Изпратихте там като човек. На мои раздоски да държиш изпити, а ти? Дете. Аз донесох и диплома. Не каза, че не донесе, но не ме уверявай, че там в Фрайбург с дипломата дават и дете. Добре, не, какво да направя? Няма какво да правиш. Ти ли забърка кашата, сега ние ще се оправяме с нея. Кой ли взела как? Сказка? Да. Щях да я забравя. Ето. Да. За какво си писал? За антиципативната динамика. За какво? Антиципативната динамика? Я го кажи. Не мога, дай да го... Я го прочети. Какво е това, бе? Ама кой е видял и чул такова заплетено заглавие? А къде е онзи? Кой? Онзи твоят райсър къде е? Що ще го посрещнах? Заведох в хотела. Нали? Сутринта запуснахме и се разходихме из града. Сега е още в университет. Така тръсни го на университета, дай да му бъдат грижи. Но искам да ви кажа, че той много настоява да ви види. Мисли, че ще ви убие. Какво има да ме гледаме? Малко ли е, ето й откачи Клара и Пепика, пак сега и Райсер. Няма как, живота ще трябва да го приеме сега. Защо не го приемеш ти, що толкова знаеш? Че как аз ще го приема, бе? Всъщност така ще е най-добре. Приеми го ти, знаеш немски, Че какво казваш? кажи му, че гърдата се боядисва, излезте на обяд, обядвайте и така най-сигурно ще ви го махнеш от главата. Сиреч. Какво си реч? Благо е да се представи за мой баща. Щом толкова иска да види баща ти, ето. Ама как можеш така? А ти как можа да се представиш под името на моя син? Живота ти това сега сериозно ли го? Сериозно разбира се. Не виж ли, че той я откачи? Цяла Швейцария в дома ми. Клара, Пепика, Райсер, но ми е чудно, много ми е чудно. Защо не извика и министър-председател? Що ме го извика? И вместо да им махнете един от глава, там от тия швейцарци от главата, вие се дърпате. Как се дърпа? Не се дърпа. Що не се дърпаш, върви с него и му бъди баща. Ето ви пари, ще ви стигнат за един обяд, ако не чупите огледала се пак. Том казваш. Айде тръгвам. Какво? Чакай, забравих да ти кажа.
Отвънка чака Драго. Драго, Този Иванка родина. Да, чак отвън. Да, Ама сигурно. какво има да чак да влиза? Да влиза, бързо да влиза. Хайде бе, хайде влизай. Заповядай, Сладко. Заповядай, абе, хайде бе! Ти тази шапка, бе, малко уважение. Не моля да качавам. Отиди сега и шапка. Е, Айде! Така. Здравейте. Благой ми позагадна малко така преди да дойде. Да, аз не мислих да бързам толкова. Мислих да не мина. Седнете по средата. Що каза? Мислих да не мина случайно, нали? Аха. Но ето вчера във вестника излезе статия, че вашия си доктор Милорад Йович ще държи публична Моята сказка. гордост е това. Публична сказка из областта на философията, Ай, заедно с някакъв си учен. как си ягне си? Ето казах си Световно какъв известен хубав е. момент се поведе разговор на тази тема. Грабвам вестника, слагам го в джоба и право там. И какво? Няма ли да дойде и госпожа? Не. Тя да чуе. Това не я ни интересува. Ма моля ви се, все пак моя майка. Да, не като майка е интересува, но и е, че вие кажете на мен. Не е хубаво. Добре, айде! Мамо! Ела веднага. Ама така, общи линии как? Е положението. Ма се надявам, твърде много се надявам. Маро, запознайте се с господин Драго. Добър ден. Добър ден. Така, седни Маро. Се храни. Така, това е господин Драго. Зетият на Благой. Той познава министра на транспорта. А както сама знаеш, министра на транспорта има дъщеря за омъжване. За нашия Милорад. Че да не е за мен, и за него, разбира се. Какво тогава? Тогава. Отивам там и казвам, добър ден, как сте? Добре, вие как сте? И така, нали, най-обикновени неща, не мога сега от врата. Разбира се, че не може. И поговорихме се за времето, за новите неща в града, докато не се завъртя разговора около темата. Така, около сказка. Да. И какво? И Разказвайте. казвам, аз ще отидете ли на сказката, която ще държи млади учен доктор Милорад Йович? А те какво отговарят? Как и за сега майката госпожа Елка каза, не знам дали ще отиде. Казвам, трябва да отиде. Трябва да отиде. Не толкова заради сказката, а за да се запознаете с този млад учен. Така е. Всички казват, че му предстоява голямо бъдеще. Така е. Нали, млад човек па не дига глава от книгите ни денем, ни нощем. Цял ден. Аз не знам дали Така е! Така е, как не знаете? А между другото иска да ви попитам нещо. Аз. Знаете, не съм беден човек и не държа изобщо на зест. Ама от любопитство. Колко километра мислите да даде баща? Вие зестата в километри Че как не? Значи, вие пребарите колко. По колко хляба ли бати на ден и по колко пари? Така че валутата на министра на транспорта са километри, а не други. Аз все пак не разбирам. Нека да ви обясня веднъж за вие. В неговите ръце е строежа на цялата трансбалканска железница. А това са хиляди и хиляди километри. Не казвам да даде цялата. То, което не може, не може. Ама, например, 5, 6, 700 километра не са кой знае колко много. Как на кой друг ще даде, ако Разбира да с дъщеря? Разбира се. Аз да попитам, нали ще има някой друга дозина километра? Дозина. Значи, не обещавам дозина, нито пък виадукти или тунели, но, например, 5, 6, 7 километра ще се намерят така от някъде. Да попитам и аз нещо. Нека да попитам. Девойката хубава ли е? Че как да не е хубава? Министерска дъщеря! Пък и да не е хубава, за Милорад, за него най-добро. Скромна ли е? Как да не е скромна, значи? Ако не беше скромна, ще да остане неомъжена от 28-та си година. До 28-ма! Това беше за днес. Николич, къде си, Николич? Има работа, пак ще бъде. Изпрати господина. Разбира се. Той си изпрати сам. По-рано. Поне затвори вратата зад мен. Чуни министерска дъщеря. Министерска дъщеря. Къде е това щастие? Къде е това щастие? Да. Всичко е добре, живото обаче. Някакси не е по реда си. Женен човек. Силно не го смятам. Къде не го смятам? Само името му е жени. И това ще го прави. Ама сега трябва да говорим Милорад да държи сказката.
че това е най-важното сега. Хайде, отиди да повикаш. Добре. Отиди. Какво е писал? Татко! Да, бе! Или пак си напил? Не съм се напил, ама не съм я, че ще почва от тук. Какво е това, бе? Какво? Какво е това? Какво е Какви това? сте глупости, къде пише тук Какво известно? да са глупости? Щял да идва. Чутия доктор Райсер. Щял съм да държа някаква сказка. Какви са те лъжи, бе? Кое е лъжа? Всичко е истина. Кое е истина? Че, например, Райсер е дошъл. Да, ама не истина, че аз ще държа сказка. Гледай го какъв е, гледай го! Тази сказка трябва да се държи, разбираш ли? Ма каква сказка, бе, татко, бе? Какво ви става, бе? Какво си се окумила? Какво да кажа, Тико, детето е тук развито? става въпрос за твоето щастие и за твоята чест. Какво вас ви засяга моята чест? Какво? Какво е общо има с вас моята чест? Оставите моята чест Добре. на страна. Оставяме на страна тогава. Това засяга моята чест. Значи, когато става въпрос за вашата чест, аз трябва да я спасявам. Но когато става въпрос за моята чест, не иска да се чуй. Го миналия ден. Стана там фотостена и ми трябваха пари. Помоля го за 10 000. Не, там не! Душата му се изтръкна. Добре, ако ти дам 10 000 динара, ще държиш си сказка. Ако дадете там. Много си, намали малко. Това ще я знам, а не може. Дългът 5-10 000. Казвам съм, че в срок от 48 часа ще трябва да го. Така е, синко, дъщерята на министъра ще дойде да те види. Ще дойде? Така каза световника. Какво? Какъв световник, бе? Аз съм женен. Че малко ли жени ми се разрежда? И каква ми е сестренска дъщеря? Като аз дори я познавам. Добре, а ти сега кажи, Клара познаваш ли я? Пък ти е жена. Да, жена ми е. Заради вас. Заради вас не я познавам. Ама аз няма да остане нещата така, нали? Да знаете, аз няма да остане нещата така. Че, не. Ами от този ден господина и госпожата са тук. От приюта. Точно така, да. Питата сказка. Няма да допуснеш да се изложи. Нека да вляза. Трябва да спаси си шефа си и мене. Сега ти виж, аз себе си как ще спуска. Няма да спасяваш. Върши се на една, дръж го. Какви пари? Ще държи сказка. Добре. Сказка. Добър ден, господине. Добър ден. Моят си! Моят си! Доктор! Милорад! Цвиови! Нашето послушане, много ви приятно. Можете да се Аз съм. Понеже младите учат за първи път ще видят Философ! дали няма да е добре някой от управителя света да го изведе на сцената, да го представи на публиката? Може изведно при положение само на договор. Как желаеш? Как желаеш? Да ви пречи. Него хищ ли го питайте? Знаете какви особени хора са философи? На тях всичко им е все едно! Какво става? Кой е? Кой доктор Райсер? Защо ми го водиш? Ама, нищо не ще, че иска ви ми ураната майка и това е. Ете, какво ли да ме гледа? Ще гледа това малко. Абе, малко прекето го някаква стана! Пак сега и майката да гледа! Да, прекрасна възможност. Иди му кажи да ни идва! Ама, какво ли да опитам? Това бе по дяволите, иди и той! Абе, къде ще Какво се смееш? Слеша ме това Дойчо Багуев. Смееш ли? Това ми с глава. Как да не смееш, ама сега какво да правим? Ще го поздравя от името на управителя света приют на Върне. Здравейте! Ще очаква в Фрайбург да присъствам аз и на своя уважаем ученик. Благодарете ми! Каквото искате да правите на мен, не ме намесвайте! Заповядайте, заповядайте. Да, представя ви господин Живота Цвьович, бащата на Милорад. Откъде на къде? Аз да съм бащата на Милорад! Да, аз съм бащата господина майка. Мали се там. Да, ми Милорад. Хайде, запознайте се с майката. О, хубаво. Айде. Че не държа на него, не на нея! Много се радвам да се запозная с вас. Аз много ценя вашият отличен млад син ваш. Съвети ли, моя? Вашият... Кои сте вие? Аз не ви познавам.
Добър ден, господине. Аз съм член на управителния съвет на период на надежда. Този период, който им важен. Урада, може да ми преведеш какво каза господина Шишмер? Поред мен на сказка. Тази сказка ще държи вашето отличен учен доктор Милорад Свиович. Господин Уважаем баща, бе така любезен да ни помогне да споли господина да държи сказката. Не разбирам, Милорада, каква сказка ще държиш? Не господинът, а господин доктор Милорад Свиович. Не, синът на господина. Не, мен не ме намеси. Мен не ме намеси. Откъде да знам? Живо, как те е срам? А вие какво баща си? Аз не знам. Ние сме самотни бащи да знаем. Дали вашият си доктор Милорад Свиович не ще държи сказка? Прощавайте, госпожо, доктор Милорад Свилович е син на господина. Така е, да. Да, и както виждате, работата е напълно изяснена и най-добре е вече да не говорим за това. Но ние не знаем до кого се обърнем. Госпожо, кажете ми, кой е бащата на вашия син? Не знам. Значи, престанете! Моля ви се, престанете! Откъде къде приют номер 9 ще се меси в моите семейни работи? Но господине! Какво господине? Господине, все пак дамата има право. А вие дошли сте чак от Фрайбург, оправите моето семейство. Гледайте си, Фрайбург, Византия, а моето семейство оставете на мира, разбирате. Значи Фрайбург до Гушами ви не разбирате ли? Оставете ме на мира! Пепика ми даде какво направи Пепика! Какво? Хайде да чуем. В денят на сказката. Здравейте, аз съм бащата ми. Това е дъщеря ми. Здравейте. Седнете. Сега ще видите каква сказка ще направи моят син. Ох! Сказката! Ами как я забрави, бе? Тук, спокойно, спокойно. Успокойте се. Така. Моят син е това. Давай, сине! Давай! Айде, бе! Хайде! Половин час те чакаме. Хайде! Здравейте! Започвам сказка. Хайде! Започвай! Айде, започвай вече. Изкажи се добре, изкажи. Да не запецнеш. Котен плат. Какво? Интуитивно. Интуитивно. Това е четвъртия дом, бе. Италистично. Чакайте, бе! Залагане. Срам ме е направо. Златните. Концентрични. Шипю. И... Добре, че Да, ей! И центрични проблеми. Съсмет! Се сбъ... Пак трябва аз да се пия. Чистене. Накрая, какво? Кира.
исках само... А не първо, бе! Просто да правите така, казвам съм ви! Спрете се! Спрете се! Какво ми казах ти на вас? Уволнете! Как какво се случва, бе? Как какво се случва? Ти не ли видя какво стана? Ох, да, видях. Наистина, смути се. Много лош съплет. Как да ни се оплита, бе? Как да ни се оплита? Ти видя ли го този нападат, какво беше написан? Видя ли го? Видя ли какви думи? Все едно съм. Трябва предаване там по разказване. Ти знаеш ли, че аз като стигнах до тези думи? Знаеш, че все едно бях в една джунгла, бе. Една джунгла. Пълна с диви зверове. Даже Тарзан майчо. Знаеш ли, че бидваше за малко яздане? Обаче, добре, защо се съгласили да читали сказката зала? Как защо? Баща ми е изнуди. Трябваха ми пари. Що бе, пак и не гони от тебе някоя банка? Банка! Жена! Хубава жена. И само заради това? Затова ми, то банката лесна работа. Тя банката първо идва там, някой да ти каже, че трябва да дължиш път. След това съди, след това изпълнителни листове. И чак тогава ти взима парите. А жената, Славки, жената е постоянна протестираща полица и изпълнителен лист. Да, рази, човек. По-добре би било да оставиш тези свои теории да се носят и като по-трудно. Да се посветя на философията, нали? Да си посветя на философията. Какво тогава? Това си е. Не мога. Търсят ви. Кажи. Ще се миришете на много хубаво. Не се подмазвай. Аз така какво правиш тук още? Кой ме търси? Ами, една жена с дете. От приют номер 9. Дошли са да... Пусти да не залюскам теб. Дошли са да се извинят. Сега ще го оправя аз. Това значи, че не трябва да бъдеш груб. И малкото ще убия. Да влизат. Въздържи. Айде. Пардон? Аз съм. Да, госпожо, аз съм. Вие сигурно се шикувате. Не. Аз съм, госпожо, аз съм вашият мъж, доктор Милорад Силович. Аз сигурно се изразявам погрешно на ваш език. Ни най-малко. Даже аз се чудя как толкова добре сте научили наш език. Сигурно и малкият Пипика сте го научили на наш език. Вие знаете неговото име? Как да не знам името на детето си, бе? Как да го не знам? Обаче, хич не прилича на мен. Кое име? Госпожо, аз вече ви се представих, бе. Не мога да допусна, че съм грешила адреса. Повече често знаете моето име и името на детето ми. Или пък може би имате същото име и презиме като на моя мъж. Госпожо, значи аз не мога да имам различно име и презиме от доктор Милорад Силович. Както и вие не мога да имате различен мъж, освен мен. Аз не мога да ви разбера. Моля ви, обяснете ми. Добре, госпожо, как да ви обясня, като вие не ми вярвате? Вярвам ми, но все пак. Все пак не ми вярвате, нали? Добре, ще повярвате ли на та моята майка, дето ме е родила? Не, ще повярвате. Тук е госпожа майка. Как да... Николич! Да. Ако повикаш майка ми, сега, може да не си узна. Може си помисли. Веднага. Николич! Какво стана, бе? Майко, бе! Идва, отправя се. Нима вашата майка му очаква? Ма как, бе? Вие нали писахте до гроз папа и гроз мама? Да, наистина, само... Аз не мога да дойда на себе си, такава промяна си мой мъж.
няма смисъл да приличам на моя. На вашия. Аз съм си аз, разбирате. Впрочем, ето майка ми, трябва да идва вече. Майко! Това ли те пика? Майко бе, не пригърни го бе, то не капе. Дай, че си брат. То детето не е криво. А вие? Кога дойдохте? Преди половин час. Сами ли? Да. И вашия мъж те ви ли посрещна? Много неучтиво от негова страна. Ами аз не знам да се колко часа пристигам. Майко, вие така добре изглеждате. Милорад винаги ми е говорил най-хубави неща за вас. Каза, че сте най-добрата майка на света. Всички майки са такива. А ти ли? Ти каза ти, че си ме единствени, че си ми любимец. Но не толкова години. Това ми каза моят мъж. Майката на вашия мъж не я познава. И аз не я познал майко. Какво става тук? Обяснете ми. Аз съм чужденка, аз съм чужденка. Ами, кой ще обясни? Аз в чудо съм се видяла и не знам какво се случва. Добре, искате ли да ви обясни то, който е виновен в цялата тази работа? Баща ми, искате ли? Тук е господин Мащари. Това не е интересен въпрос, но не точно. Ма ще дойде. Майка, абе, цял ден е пътувала жената, цял ден. Уморена е. Пепика сигурно се е попикал вече. Хайде, стани. Хайде, елате. Заповядайте. Моля. А майко, майко. Това е хубава жена. Страшна. А той ли? Да, Самия той. да. Пепика! Това ти казвам. Пепика! Юта! Ти защо плачеш сега? Внуче! Абе как внуче? Не ти е внуче. Ти Право съвсем- казваш, след да се плаче някакво чуждо дете. И аз това гледам пък. Ама ако искаш да знаеш формално, то ми е внуче. Абе да ти кажа Какво да ми казваш? Ами детето е много послушно. Разбира се, родено е в Швейцария, не като тукашните. От рождение чак до смъртта да престъпи. Някой каза ли, какви бери ни е създал? Да ти кайла да ти каже какви бери си ни създал. Седи. Виждаш ли колко е твоето стомах? Не може да побере половин некия сирене. Ама ти се напънат. И ми изгълта цели 470 км, 3 виадукта и 4 тунела. Ти знаеш какво е това? Знаеш какво е Балканска железница? А чувал ли си за нея изобщо някой? А, за Трансилвания чувал ли си? Баро, ела панирите. Ела. Багой! Както виждаш, тя дойде. Няма на къде да мърдаме. Няма. Какво да правим? Какво да правим? Да я изгоня, Бе, не върви. не. Пък да й дам пари, ще вземе парите, ще тръгне там на Фрайбург, а моят Милорад си остава жен. Трябва да измислим нещо. Трябва да измислим нещо много умно. Хайде да се чуе. Нали седя във форма? Университетско колесо. Хайде да се чуе. Абе, Хайде. Хайде, ела да те чуя. стоп. Стоп, какво? Той вече горе. О! Ти чуеш ли това? Добре, че ви срещнах Николич. Там е жена ми. За съпругата на господин Милорад ли говорите? Да, той е все едно. Да, тук е. Не го говори цялата. И тя е тук. Да, няма проблеми. Само да ви попитам, а тя госпожа Милорад, съпругата, негова съпруга ли е наистина? Това не ви засяга. Идете в стаята, Николич, и помолете Господи цак да даде.
Добре, само нея ли да повикам? Да, само тя, но не казвайте, че аз викам. Кажете, един господин. Да, разбира се, веднага. Благодаря. Това сте били вие? Извинявайте, много не мисля, че ви безпокоя. Няма защо да се извинявате. След всичко, което се случи, аз съм длъжен да дам обяснение на тази жена. Вие първи бяхте длъжни да го направите. Да, наистина, но не знае как да й обясня всичко. Ви трябва да обвиня себе си. И за това нямате смелост, така ли? Имам толкова, но все пак с удоволствие бих приел ваша помощ. Мисля, че мога да ви помогна. Не ще опитам. Благодаря. Клара, елате, моля ви. Мен ли викате? Да, аз. Оттатък сама ма вика, всички останали, а тук може да бъдем сами. От няколко дни вие ме молите да ви обясня вашето положение. Да, ще ви бъда много благодарна. Ами, и слушайте ми, ще разберете всичко. Моя брат се казва Милорад Хилович. И той е много добро момче, но беше ужасно момче. Баща ми страдаше от амбицията, следва да вземе докторска диплома. И тъй като брат ми не беше способен да удовлетвори това негово желание, прибягнахме до един по-скоро необичайен метод. Баща ми снабди един беден, отличен ученик, Велимир Павлович, с ученици свидетелства, паспорти и всичко, което му беше необходимо, разбира се, всичко на името на моя брат. За да отиде да вземе дипломата. Не се вълнувайте, слушайте ме до края. Какво ще трябва да чуя? Мой мъж се завенчал за мен по чуждо име пред закон, аз не съм негова жена. Това ли трябва да чуя? Или е необходимо да ми обясни, че съм измамена и играли и покрадена? Значи за това няма смело да ми обясни, всичко има избягано. Госпожо, моля ви, успокойте се. Аз съм нещастна жертва на една безсрамна измама. Но това не е измама. Не знае как е у вас, но у нас и целият свят това е най-безсрамна измама. И господин... Как се казва господин? Да, и този господин е един най-обикновен измамник. Бих искала да го защитя, ако ми позволите, но... Плачете ли, бе? Славке, я ти да плаче в другата стая, че има много важен разговор. Здравей, Клара. Време е някой да ти обясни всичките тези работи и да разбереш накрая какво става. Ти си мислиш, че си жена на твой мъж. Не си. Знаеш? Още по-добре, защото няма какво да ти обяснява. И сама разбираш защо искам да те дам от съд. Разбирам и нямам нищо против. Даже ако необходимо ще ви помогна. Ще ни помогнеш? А как би могла? Ами очернете ме пред съда. Очернете ме който... Като черния пред съда. Разбираш ги работи, като гледам. Давай, казай как може да те очерни много. Ами кажете, например, че в Фрайбург, докато мъжът ми отсъства, съм имала приятел. Как в Фрайбург? Приятел. Как се казва? Не зная, не съм имала. Добре, да, ако имаше, как се казва този твой приятел? Ами да кажем, Йохан Волган Гьоте. Прекрасно! Има 3 имена. Ако забравяме 2, едното става. Йохан Волган Гьоте. А друго нещо толкова грандиозно, така да те почерниме пред съда. Ами няма, но... Как няма? Може да кажа, че в Фрайбург до тук съм пътувал с богат румънец, който ми е платил. А, румънец, богат румънец. А как се казва? Не зная, през живота си не съм познавала нито един румънец. Титулес? Как ще се казва другач, там е румънец? Титулеску. Ама, да не се отречеш после от всичко това. Няма всичко, ще призная. Не те разбирам как така сама се обвиняваш. Ами искам час по-скоро да скъпам всичко, пък и да се махна. Искаш да се махнеш. Да, да ви освободя, да ви на всички пречи. Винаги съм казал, че швейцарското възстание ми харесва. И това. Моля ви, господине, Какво? да ме изтълкувате криво една моя молба. Аз Каква? съм бедна, нямам пари за път. Мога ли да разчитам на И вас? първа класа, ако искате ти осигуря, само час по-скоро да си тръгнеш. Тръгна. Добре, бе, ама казваш бедна си. А там да видиш какво ще работиш. Не зная. Ще търся. Може би ще намери някаква работа.
Ама до тогава... Нека да ти покажа, че аз си имам швейцарско възпитание. Още като пита, че ще дойдеш, бях готов да ти дам 20 000 динара. Само да стъгнеш. И точно колкото съм казал, толкова ще ти дам. Не, благодаря, аз не искам тези пари. Защо да не ги? Не подавам съдбата, щастието на детето. Никой не е казал такова нещо. Аз сам ти ги дам. Благодаря. Добре, отивам да дам молбата за развод, пак ти, той тук е. Някой пита за мен, веднага се връща. Добре. Това честените е голяма работа. Там, това е работа, ли? Извинете ме, аз просто почиствах. Добре, чакай, спокойно. Дай ми умина. Не се смей! Господин баща ми тук. Не, но след малко ще се върне. Добре, пустете ме сам тук. Някой да ме търси от друг случайно, да не е да... Не, спокойно, всичко е точно. Добър ден. Аз дойдох с доклада с вас, че вечер заминавам за... Да. Господин Животов сигурно ще бъде. Баща ми? Така да речем. Това е много интересен въпрос, обаче не точно, няма го, но ще дойде, няма да се притеснявате, ще дойде. Давайте го изчакайте. Клара, съпругата ми каза да ви кажа, когато дойде. Да ви кажа ли, че сте тук? Да, добре. Добре, веднага. Искам следващия път, по-изразително да ви говоря. Изразително. Добре, ще се постарая. Ама ако ми вдигнете заплата. Да, аз баща. Аз пари нямам. Добре. Извинете, господин, искам да говоря с вас. Да. На ваше възбавиш? Благодаря. Слушам. Ами, на мен всичко ми обясниха, господине, и ми е ясно положението, в което се намирам. Да, значи, знаете, че не съм аз виновен, за дето съм ваш мъж. Аз не ви обвинявам, но сам вижте тежкото ми положение, което е още по-тежко, защото съм длъжен каса, май без да скривам. Да. Знаете, много ви е мъчно за вас. Много ви е мъчно за вас, ако това ви успокоява. Не съжалявайте, аз не поисках да говоря за вас, за да събудя съпружествие у вас. Искам вашия съвет. Моят съвет. Знаете ли, че ви сте първото същество на тази планета, което се допитва до мен за съвет? Ама то така трябва. Вие сте моя жена. И трябва да се допитвате до мен за тези работи. Слушай! Ами, реших да се възвърна в Фрайбург. Ще останем само за да направим признание за изневяра и това да лесни върху разводното дело. Добре, не. Какво ще правите там? Какво ще живеете? Ами, вашия баща беше така добър да ми предложи 20 000 динара за пъти на неотложни нужди. Аз отказах, а може би щяха да са ми достатъчно да започне някаква друга работа. Колко? 20 000? Баща ми! Това не е реално! Не вярвам! Ако случайно ви е казал да намерите някаква сказка, не му вярвайте. Това е какво. Че за какво? За друго ми трябва завета ви. Ние се развеждаме и след развода аз имам право да запазя момичето си. Ме така и ще направя, но нямам право да го налагам на детето си. Знаете ли някакъв начин да отстраним неудобството едно чуждо дете някъде далеч в чужбина да носи вашето име? Така. Да, добре се допитвате до мене за това. Браво. Добре, значи ви казахте, че ще останете тук до развода, така ли? Да. И вие сте се съгласили на развод, така ли? Да. И срещу половината страна и тя се е съгласила на развод, Това сте вие. Така да аз съм. Баща да отида при адвокат да напише молбата. Когато ще стане валидна едва, когато аз се подпиша. Вие ще подпишете. Кой ви каза? Чакайте малко! Вие да не сте ме заробили, че да се освобождавам от вас. Какви го
глупости говорите? Какво говорите, господин? Вие много почнахте да си позволявате, бе! Венчате се с мене без да ме питате. Развеждате се с мене пак без да ме питате. Какво е това? Но това е вашата воля. Ще е така искате. Аз? Кога съм казал такова нещо? Вие не, господин баща ви. Чакайте сега, значи вие за господин баща ми ли сте омъжена или за мен? За вас не. Аз съм ваш мъж, не баща ми. И като ваш мъж, забранявам да ме напуснете. Аз имам това право да ме забраня. Извинете, къде е господин Живота пил, че имаме много важен разговор да проведем? Колко пък е важен? Колко е важен, бе? Няма. А можем да го изчакам тук и да ме извикате когато? Тук не. Оттака. Стаята. Добре, благодаря. Моля. И нас се объркаме, не ви разбирам. Какво? Как да... Не мога да ви обясня. Те могат. То така. Защото... Ей ти. Не мога, бе, госпожо, бе, не ме карайте да се тормозя. Добре, ще опитам по някакъв. Когато аз видя една жена, сгодна женица, така хубава, като я погледна и си викам, ей, че хубава жена. Обаче, мине се не мине, видя втора. Забравям за първата. Как изглежда всичко. И си викам за втората. Ей, че хубава жена. Тогава идва трета. Забравям за втората. Разбираш? Как се казва, как изглежда всичко. И си викам, ей, че хубава жена. Обаче, когато ви видях, когато аз ви видях, ми се случи нещо, което до сега не ми се беше случило. Сериозно ви говоря. След това видях втора, трета, четвърта, пета. Никоя друга не ми хареса, както вие ми хареса. Разбирате ли? И си викам, ей, негоднико! Чакайте, че говоря. Викам си, негоднико! Да това е жена на твоя приятел, бе! Да тя има дете от него, бе! И като разбрах, че вие този човек не го обичате. Вие нищо не искате с него. Искате да се махнете от тук. И като ви погледнах, и пак си казах, ей, че хубава жена. Ама какво говорите, господине? Аз това, което говоря, не знам, значи аз не мога да се обяснявам. Разбирате, аз не мога да се обяснявам, защото те мъсти, къде са били до сега с мене, любов не ми е трябва. Обаче, това, което говоря, е истина. Разбирате? Истина. Аз смятам, че не сте размислили достатъчно. Такова решение се взема без сериозно обмисляне. Моля, мислете си. Аз като цяло сериозно не мога да мисля. Това е истина. Като че ли съм те поръчал да ме чакаш тук? Сядайте, господин баща ми, и аз искам да говоря нещо. Господин, сина ми, подпишете молбата за развод да приключим с всички. Чакайте сега, това е друго. Какво друго? Има време за това. Седнете. Имам една така далавера, една добра идея, от която... Кой отвори клетка? Имам аз една идея, която ще спечелим и аз много пари, и вие много пари. За пръв път в живота си виждам, че ти наистина си виси. Да, разбирам, ти постоянно харчеше, но сега вече се замисли. За приходи. Хайде да се чуя. Добре, татко. Нали вие сте предложили на тази моята Клара 20 000 след чезъл? Да, трябва да й дам нещо, че час по-скоро си тръгне. Да. Точно това нещо може да спечелим и аз 10 000 и вие 10. Тоест, нали 10 по 10 Слушайте сега каква е цялата схема. Аз забранявам на жена ми да ме напусне, защото не иска. И вие няма да давате пари на нея. Оставате 10 000 за себе си и ми давате 10 000 моя дълг. Пак си се напил, нали? Как не? Не съм. Не си се напил! Аз говоря сериозно. Спали? Добре. Вижте.
Татко, аз казах сериозно и вие ме чух. Нищо не съм чул тогава. Кое не сте чул? Не съм чул. Казах ви. Какво? Клара е моя жена, бе. Моя жена, разбирате ли? По документи, по всичко моя жена. И не искам да ме напусне. Става ли ясно? Че ти от кога си женен? Денят на венца. Ела на себе си и стресней, ако искаш да разговарям. Татко, Какво? аз том повече няма да вдигам. Казах. Какво си казвам? Аз съм не мъж. Тя е моя жена. Няма да ме напусне. Ясно ли? Не ми е ясно. Кое не ви е ясно, Не ми е бе? ясно, защото ми приземля пред очите. Градих, кърчих се за теб, а ти накрая. Моя жена, не бива така синко, не може то така, не позволява. Какво не позволявате? Не позволява. Ще се отрека от теб, разбира, ще се отрека пред всички. Маро, елай веднага тука. Какво е пак? Кажи, какъв глупост измислиш, защото ако ми кажа, аз те няма да ми повярват. Аз няма какво да кажа като цяло. Няма кой да... Маро, твоя син, Милорад не иска да подпише молбата за развод. Каза, че Клара негова жена иска да я задържи. Истина ли е, синко? И да пък, истина. По-добре хубава жена пред лоша диплом. За какво се развеждам, бе? За какво се развеждам? Аз жена си имам. И дете си имаш. Айде сега и ти на ти имат оплопени. Мой да е малко лудо, така че дома ми е дете. И, кажете ми, ако той помисли, ще види, че само печели от това, бе. Първо, няма да дадат 20 000 на Клара, за да се махне. Второ, няма да има разноски по сватба, бе. Той се подиграва на всичкото отгоре. Бе, не се подигравам, бе. Какво се подигравам? Жената е хубава, порядъчна. На мен ми Истина е харесва. живота. Чуй го. Хайде, Истина. дайде сега и ти. Живота. Какво живота? Абе, като се помисли така, бе най-добре така се оправят нещата. Не за друго ми носа заплете. Заправил ти се на тебе умътна, не знаеш какво говориш. А тази, нали, ти е сестра, една кръпия гъла ти е вид. Къде се чул и видял? Иска министерска жена, а взима Клара. Едната предлага хиляди кюме, а другата пепика. На всичкото отгоре откри. Добра дума. Ти си виновна, ти го разглезна. 30 глава. Но запомни, че не позволявам всички вижте, всички долу. Кой се? И тебе, където кричи по това. И на този, дето ме събрал. И на тебе, където до тебе чута жена. Всички вижте ти. Всички ви. Хора, дето съм ги те позволявам. Успокой се, стига. Какво? Какво е това? Всички вижте ти. Добре, татко, какво говориш, бе? За това, което говоря, мога и да го докажа. Как, бе? Как ще го докажеш? Хайде. Айде, добре, ама искам да го докажеш и пред Клара, и пред другите. Айде. Айде. Айде, уведи ги. Клара! Клара! Ела! Хайде. Хайде. Клара, кажи си направо. Познаваш ли този Йохан Волфганг Гьоте? Познаваш ли? Чух Йохан Волфганг Гьоте и Какво път дочуто? изумителен ден, роден през 1753 година, умря 1805. Абе, хора, къде отпраши то? Мене! Губата ми се бия това вече лекция. Това кажи си направо, познаваш ли този Йохан? Умрял 80 дни преди ти да се роди. Аз пък написах, че си бил в интимни отношения с този. Карам да затворя, но ние пак ще говорим за това. Ме накара ти да го подпишеш. Какво носа тук? Репресирам. Този е мъртъв. Питай я за турец. По тебе не направи. Питай за турец. Какво да питам? Аз знам кой е Титулес. Питай я. Аз знам, бе! Какво знаеш ти? Титулеско? Моля. Да. Той Титулеско е румънският министър на външните работи. То се ще да каже. Хора, какво става с мене? Кой да не умря, бе? Да не умря, бе! Види, какво правиш тук? Ти разбойнико си виновен за всичко това. Жестоко ще ти отмъсте, няма чакай. Жестоко ще ти отмъсте. В сърцето си, като не беше в сърцето. Ти си мислиш, че Клара е твоя жена. Но тя не е. Тя е жена на моя син, така ли? Ме така е, бе. Така ли, Клара?
Николич! Тук съм. Айде бе. Тази диплома Свали оттам! на тавана! На тавана! Аро, елай ти! Леко, Нека се пика да дойде. Веднъж за винаги да се помирим. Веднъж за винаги се помирим. Ама внимавай с рамката. Внимавай с рамката! Някой ден пак ще потрябва. Там с големи букви ще напишем доктор Пепика Цвиович. да. Мамо,